Бобо! Миминка! Мария! Бо! Направо на много хубаво място. Виж, бо! Само седи хора за масите. Мими! Виж, бо! Миминка! Айде още една снимка мама да направи. Виж, бо! Дойде ли бао? Да извикаме ли бао? Бао. Айде, за последна снимка. Мими, усмихни се. Така. Браво. Една сега ще направим така настрани малко да излеза. Така, виж, Миминка. Бао. Да извикаме ли бао? Виж, Не. Бао. Ау, ще дойде бао. Ивана, снимай така двечките. Аз постоянно снимам двете. Фотоапарата е снимка. Ива. Това ми направи снимка. Имайте си фотоапарат, снимайте се. Ама мен няма кой да ме снимава. Снимам те през цялото време, аз не държа ми. Камера, ма не на снимка. Държа те в кадър. Аз няма искам снимка. Бао. Миминка. Я виж бао. Ау, ще дойде бао. Да извикаме ли бао? Мими. Ау. Бао. Мими. Ау. Я виж бао, виж. Бао. Дире тръгнаха с поли на бао. Миминка. Бао. Айде последна снимка нагоре по Мими. Снимка. Браво. Искам още една снимка последно. Виж бао. Ау. Виж. Виж ма. Кой ти дава, виж. Виж мама, кой ти дава, виж. Ти суполи ли имаш на познан? Много. Суполи. Полано. С суполите ли ще правим снимки, ма? С суполите ли ще правим снимки, ма? Чакай. Ой! Пало! Ай, стига толкова, Дире.